Електронните системи на американската банкова холдингова компания Capital One бяха подложени на голямо киберпроникване, довело до изтичането на голям масив лични данни на нейните клиенти. Това се казва в публикувано пресъобщение, цитирано от агенция TAS. Както отбелязва компанията от щата Вирджиния, хакерът, чиято самоличност е установена, получил достъп до личната информация на клиентите на Capital One, подали заявки за получаване на кредитни карти. Capital One подчертава, че след разследване на компанията може да се потвърди, че проникването е засегнало около 100 милиона лица в Съединените Американски щати и още 6 милиона в Канада. Хакерът успял да получи достъп до социално-осигурителните номера на около 140 000 клиенти и до около 80 000 номера на банкови сметки. Не успял обаче да похити номерата на кредитните карти, съобщих от компанията. По данни на Вашингтон Пост, Фебере е задържало за подозрена по случая. Тя е 33 годишна жителка на Сиатъл, щата Вашингтон. На жената са предявени обвинения в компютърна измама.